Имало едно време, но не чак толкова отдавна, в едно царство, което било толкова объркано, че дори картите се губели сами, живеели трима неразделни приятели – Тошко, Ники и Влади. Глава 1. Как нищо не започнало, но все пак започнало. Тошко живеел в малка къщичка с голям двор, който използвал главно за мислене. Той обичал да мисли легнал, седнал и особено прав, но никога по важни въпроси. Ники живеел в съседната къща и бил известен из селото като човек, който винаги знае какво трябва да се направи утре. Влади пък живеел навсякъде, защото никога не се задържал достатъчно дълго на едно място. Един напълно нормален ден, който по никакъв начин не предвещавал приключения. Това винаги са най-подозрителните дни. Тримата се срещнали на площада. Хайде да направим нещо важно, казал Тошко. Трябва план, отвърнал Ники. Аз вече тръгвам, извикал Влади и направил 2 крачки в произволна посока. Така започнало всичко. Глава 2. Кралството се разваля. В същото това царство управлявал крал Търмолий. Първи, който бил толкова разсеян, че веднъж издал указ сам срещу себе си и после трябвало да го арестува. Кралството било в беда. Изчезнал часовникът на времето, един вълшебен часовник, който държал всичко подредено. Сутрините идвали сутрин, обедът бил на време, а чорапите винаги били чифт. Откакто часовникът изчезнал, дните започнали да се бъркат. Понякога било вторник 3 пъти подред, а понякога понеделник въобще не идвал, което някои хора смятали за благословия. Кралят обявил награда – Open Quote. Който върне часовника на времето, ще получи злато, слава и правото да закъснява официално. Close quote. Тримата приятели веднага разбрали, че това е работа за тях. Глава 3. Подготовка, която не подготвя нищо. Ники решил, че трябва списък. Написал: 1. Да тръгнем. 2. Да не се изгубим, да намерим часовника. Влади го погледнал. Аз вече наруших точка 2. Тошко взел раница и сложил вътре. Сандвич, друг сандвич. За всеки случай, трети сандвич, в случай, че другите случаи се провалят. И така тръгнали. Глава 4. Гората на странните въпроси. Първо стигнали до гората на странните въпроси, където всеки пътник трябвало да отговори на загадка. От храстите се показал стар пазач. Кое е това, което върви напред, но никога не знае накъде? Влади вдигнал ръка: аз. Пазачът се замислил дълго. Приема се. Глава 5. Планът се обърква, изненада. По-нататък срещнали магьосник, който можел да спира времето, но само когато кихал. Търся часовника на времето, казал Ники. А, да, отвърнал магьосникът. Последно беше при лорд Хроноса, владетелят на закъсненията. Тошко пребледнял. Това звучи страшно. Не, казал магьосникът. Само много бавно. Глава 6. Замъкът на закъснението. Замъкът бил огромен, но вратите се отваряли след точно 15 минути чакане. Стражите казвали: сега не, елате след малко. Влади не издържал и тичал в кръг, докато чакали. Вътре намерили лорд Хронос, човек, който винаги започвал изреченията си, но ги довършвал по-късно. Защо сте тук? Започнал той. За часовника, извикал Тошко. Аха, казал лорд Хронос. Ще го върна, но само ако ме победите в състезание по търпение. Глава 7. Най-дългото състезание на света. Състезанието било просто. Кой ще издържи най-дълго без да прави нищо? Тошко започнал да яде сандвичите, Ники започнал да мисли. Влади стоял. И стоял. И стоял. След много часове лорд Хронос се предал. Ти дори не мръдна. Забравих защо съм тук, казал Влади. Глава 8. Голямото завръщане. Часовникът бил върнат. Времето пак потекло нормално. Понеделниците се върнали, за съжаление. Кралят дал наградата. Тошко си купил още сандвичи. Ники написал план как да не губят наградата. Влади тръгнал на някъде. Този път горе-долу правилно. И така тримата останали герои не защото били най-смелите, най-умните или най-бързите, а защото никога не се отказвали, дори когато не знаели точно защо са започнали. Край.